И здравейте, хора! Днес ще играем в 16 драфт. Знае, че отдавна не снимам. И сега започвам. Вече тук нататък ще започвам, но може да спрати интернета на 5 или някога. Чао! Ето започваме сега тук. Да. Съжалявам, че играта не показва лица, но може да прочети имената. Enter драфт. Тъй. Селектираме го. И П... О! Меса. Окей. Кен. Бяхме. Мерс. Чето те пасват. Къде работа? Къде? Работа, ки. Вари джалко, така собасте ли си? Съжалявам, хора. Добре, хапя телефон. Добре. Окей. Между другото, това в 16 драфта го имам. Първи съм сега, във втори си да го започвам. Скар. Пискуец. Микики. Ще стане окей. Добре. Луис. Пепе. Топал. Окей. Силво. Силво. Гомес. Смашлинг. Икс. Папа. Херера. Кос. Роналдо. Пуре. Агуеро. Да. Сега съм Роналдо и Яви. Сега ме тъпто ли. Но започваме сим драфтираме. Окей. Ню. Save Manager Sim Draft Sim Play. Аджак Роналдо вкара гол. Вкара гол и победа. Победа за нас. Роналдо. Play. Също Motherfucker. Те не можем да го победим. Без което вкарал 4-0. И ще взимахме спак и излезна Коста. Да, това беше. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте 5 нагоре и не забравяйте да се абонирате за още клипове. И да, вече така ще започвам да снимам. Чао. До скоро.